Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа ето този комплект Я Татуси, който ми се падна от големият пакет на Сяндев и Стела, ако помните. Това е комплект за правене на татуси по лице и по тялото. Сега го отварям, сам махна стикерчето. Готово. Аз съм си правила един-два пъти татуировка. Отваряме го. Първо виждаме инструктаж как се правят. И сега преминаваме към комплекта. Първо го отваряме ето така и виждаме първо две лентички с направени там. Сега ще поставям на стъклека. Също така виждаме и 3 цвята, които ще направя. А това тук са ни шаблоните. Имаме цветенце. Имаме корона. Още една корона. Още едно цветенце. Две пеперутки. Две такива цветя. И две такива, а тук съм си правила едно. Такова и е направо разлепено. Това сега го отделяме даже. И сега нека да си избера с какво да се направя. Правя ги така и ги разбърквам. Сега вие ще видите всички и аз ще хвана едно от тях. Гледам се това. Нека да видим кое е. Кое цветенцето е. Държавам да го направя на тази ръка, тъй като тук имам татус. Първо трябва да отлепим ето така цветенцето. Внимаваме да не се изкъса. Залепяме го. Залепяме го ето по този начин някъде. На лице може, на тялото може. Натискам да се залепи навсякъде. И сега си избираме вече цветовете. Аз избирам първият цвят да е розов. И сега почваме да рисуваме. Ето по този начин, за да се запълни навсякъде. Трябва да го направим хубаво, както се забелязва в видео на камерата, има и блокад. И така го правя хубаво. Старая се да напълня всичко. Само един момент трябва да се вземе другият цвят. И вътрешността на цветето. Така. Оставяме ги.
И сега дойде редът да отлепим. Ето го полученият резултат. Много хубаво е. Както виждате, само залепваме по колата. И ето го резултатът. А някой, ако иска, може да си тече вътре с някой от пастелчетата ни. Надявам се да ви е харесало видеото, приятели. Ако ви харесва, се абонирайте и харесайте видеото. Чао!